Вчера бех така малко подпинал. Да. И си карам колата, карам. И изведнъж един катаджия ме спира. Отваря вратата и аз строполисах се долу. Да, бе. И той ми вика, какво сега каза? Правилата, нали ги знаем, каза. Пил ли си ръцете далече от волана? Така е. Така е. Не стига сега, викам, дето да съм пиян като гъс, ами и без ръце да карам. Пепи, сега тук сме само двамата. Да. Това, дето ти е на носа, не е от часовника, Бе. И аз вчера се прибирам от София, бех малко подпинал. По магистрал. И си карам по едно време, гледам, едни стълбове взеха да пресича. Стълбове? Да. И един не можа да пресече. И аз джаз! И той у мен джаз и прас. Ето. Що да правиш? Айде! Късмет ми е било у последния да му удари.